7, Петрич 94.1, Банско 94.2, Радио Веселина. Най-добрият микс от песни. Силистра 103.8 МГц. Добър вечер. Честито! Именно. Ло предаването Честито! Влиза в своя последен час. Честито! Вести е толкова. 809-10-10 го вдигаме. Сега. Кой чука? Добър вечер! Добре да е! Искам да поздравя да ви, да пожелая да жив и здрав, честит рожден ден от цялата компания от